Здравейте, днес ще правим ревю на личния ми автомобил, а именно BMW E60. Времето не е много добре, мрачно и вали, но това няма да ни спре да направим ревюто на този невероятен автомобил, който в момента е с зимния си сетъп, както виждате, 18 джанти с зимни гуми. Нека да започнем от там как спрях на този така нестандартен модел. От малък съм фен на марката, като бях решил, че това ще е първият ми автомобил. От 2 години съм собственик на колата, като по нея съм правил доста по техническата част, малко и по визуалната. Както може да забележите, има капаци на огледалата, които се водят стил Батман в черен пиано лак. Бъбреците са сменени с двойни такива тип F10, черни емблеми и съм премахнал пластмасите на номерата. Смятам, че стои доста по-изчистено. Отделно летния комплект е с 19 джанти, стил 166, стандартно за модела. Смятам, че това е най-красивата джанта за тази кола. Да преминем и към задната част, какво съм правил по нея. Преминаваме към задната част, като по нея съм правил няколко неща. Сменена е задната броня с M-Technic такава, оригинална, за да може да пасва и да няма фуги. Боядисан е задния дифузор в черен пиано лак, за да може да се връзва с огледалата и с бъбреците. Емблемата е сменена също с черна. Сложено е едно липче, смятам, че отваря доста така задницата и изглежда доста добре. Стоповете са фабрично леко затъмнени. Като цяло автомобила отзад стои наистина много добре, на мен лично много ми допада, особено и с другите джанти стои невероятно. Както забелязвате, липсват на няколко места капачки на бронята, отстрани има леки дръскотини, както и отпред по бронята. Това стана така, защото се случи един лек инцидент. Дрифтуе, мрифтуе, дрифтуе, мрифтуе, дрифтуе, мрифтуе. Гледай гумата, Коста. Дрифтуе, мрифтуе, а? Повикал съм си малко по-компетентно лице, за да покажа какво има под капака на този звяр. Така, отваряме капака и виждаме тук стандартен дизелов мотор М57, 218 конски сили. Като в момента му качваме новият чип, който взехме от Замунда, за да вдигнем конете с 400 плюс, нали така? Точно така. Да. Едно софтуерче от Замунда, 400 коня ще стане автомобила, ще върви на гръм, уникално ще е просто. И като цяло това е напълно безпроблемен автомобил. Никога не е правил никакви проблеми, не е хвърлял антифризи, не тече масло, уникален, невероятен, препоръчвам с 2 ръце. Нека поговорим малко и за техническата част и да разберете защо е добре да преглеждате автомобила си преди покупка. Както споменах вече, закупил съм автомобила преди 2 години от една автокъща, не го прегледах много добре, гледахме главно мотора. Следователно, след регистрацията започнаха и самите проблеми. Колата имаше много лошо окачване, почти всички носачи бяха за смяна, сменили сме и амортисьори. Спирачните маркучи бяха доста напукани, сменили сме тях, сменили сме и течността, тъй като беше доста стара, нямахме данни кога е сменяна за последно. Следователно, масло, филтри, подобни неща са логично при покупката на нов автомобил. След това започнаха и проблемите с самата скоростна кутия. Автомобила е автомат. По принцип доста безпроблемен, но в конкретния случай имаше ритане на 4-та предавка, като се наложи самата кутия да бъде рециклирана. Рециклирахме и хидрото съответно. Ремонта на самата кутия излезе над 4000 лева, което е доста за автомобил, който цялата му стойност е 10 000. Като цяло за в момента е в добро техническо състояние, всичко е наред, няма належащи ремонти. Какво залъгвам. Както всяко E60, проблемите са постоянно. Скоро излезе от сервиза, очаквам го скоро да влезе пак. Напълно нормално нещо за 20 годишно BMW. Сега нека погледнем интериорът на колата, който е напълно стоков.
Колата разполага с плейл седалки с черна кожа, двузонов климатроник, малката навигация и спортен волан. Имаме и шибеда, който вкарва достатъчно светлина в купето и го кара да се усеща доста по-открито, особено както е в случая с черна кожа. Това е един малък детайл, но променя атмосферата вътре в купето. Като цяло интериорът на E60 може да не е от най-модерните по днешните стандарти, но определено е изграден с смисъл и с качествени материали. Дори след толкова години всичко е на мястото си, няма излишни шумове, скърцане и подобни в сравнение с другите модели от годините.